Как точно можем да се заемем с земеделие? От Обществения център за околна среда и устойчиво развитие във Варна проучиха нагласите в общините за ползване на земеделския фонд. Фокусът беше върху това как биха могли да се подпомогнат социално слабите жители с земя от този фонд. Какво показва проучването? Какви са перспективите? Разговаряме с председателя на ОЦОСУР Илиян Илиев и с адвокат Александър Асенов. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Какви са възможностите пред общините? Какво показа вашето проучване? То е в 4 области. Съдействаха ли ви? Да, като регионална организация се захванахме първо с тези 4 области, които формират нашия район за планиране. Търговище, Шумен, Варна и Добрич, включая всички общини. До всички изпратихме писмо с определени въпроси. На това писмо доброволно се отзоваха от около 50% от общините и една от кмета, който видяхме, от тези общини, които се отзоваха на нашето питане. Значи, това, което видимо излиза от доклада, е потвърждава думите и на кмета. Да, те разполагат с общини, да, някаква част от тях те предоставят под някаква форма, по-скоро възмездно, отколкото безвъзмездно. Да, имало е практики такива на времето, сега в повечето общини не се използват такива практики. Да, обикновено всички гледат позитивно на една такава идея. И да, всички изказват съмнение, че нещо хората са отвикнали от работа земеделска и като че ли май много не им се иска да работят земеделие. Какви са юридическите начини една община да подпомогне хората, живеещи на нейна територия, които имат нужда от помощ, така че да няма проблем издаването на земята и хората да бъдат сигурни в това, което ще получат? При разработването на доклада, всъщност това, което и кмета казва в репортажа, основният принцип е, че земеделската земя се предоставя по възмезден начин. Докато ние сме акцентирали върху предоставяне по безвъзмезден начин. Смятам, че един от основните моменти е, че общините всъщност искат да спечелят от тази земя, докато нашия акцент е върху това да подпомогнат социално слабите. Проблемите, които могат да възникнат, евентуално някои от общините имат притеснение, че това би представлявало държавна помощ. Което според мен не е така, тъй като за да бъде държавна помощ, земята трябва да се предостави за стопанско ползване. Докато тук се предоставя на физически лица, които ще обработват самостоятелно. Така че смятаме, че тук няма проблем. И другия проблем, който установихме, е, че общините се притесняват, че ако предоставят безвъзмездно земята, а те в момента най-често тази земя е неизползваема, както се установи от самия репортаж, всъщност те ще загубят един вид някакви приходи. Докато ние смятаме, че точно обратното, тази земя не само ще се използва от социално слабите, а те като я разработват, всъщност ще допринасят и ще обогатяват самата община, тъй като земята трябва да се обработва, иначе губи от стойността си. Правено ли е някакво допитване сред хората, които евентуално биха ползвали тази земя? Дали наистина са склонни да работят по този начин? Не, специално в тази част от нашата работа, от нашата разработка, не сме правили такова допитване, но всъщност, когато се зароди идеята, тя беше точно дойде от там, че на времето имаше такава практика и се даваха по 200, по 300 квадрата на хората да си гледат картофи, пипер, да си подпомага стопанство. Тогава това ставаше доброволно от страна на хората. Сега обаче има притеснение, че няма много желаещи. Ами аз в репортажа ми направи впечатление това, че казват, че по-добре да там от Калфан, там ще се я купят от града, ще е по-евтино и така нататък. Ама не така, защото когато ти отглеждаш, отпада се безопасността на труда ти, осигуровки и така нататък. Винаги, когато се отглеждаш нещо, е по-евтино, отколкото ако го купиш от магазин. И ако ми позволите само да кажа, аз съм бил понеже правихме проучване за различни практики в чужбина, аз лично съм бил в Лондон, в северен Лондон, край река Темза, има точно такива определени пространства, където хора, не само социално слаби и възрастни, ходят
гледат моркови, копър, подправки, използват го като място за забавление, използват го нещо да научат допълнително. И съществува това нещо. Наскоро попаднахме на информация от българи емигранти в Нью-Йорк, които също споделиха, че и в Нью-Йорк има такава практика. Дават им със също парчета земя, където те ходят и си отглеждат нещо, което да ги подпомогне допълнително. А може ли да бъде обвързано даването на такъв участък с получаването на социални помощи? Става малко доброзорно, не съвсем доброволно, но... По принцип това не измества социалните помощи, които са евентуално като заплащане в пари, но това е един допълнителен ресурс, който общината може да използва, за да подпомогне своите граждани, особено в условията на криза. Да, когато очевидно финансовите ресурси не са достатъчни. Общините, които сте потърсили след това, искаха ли да разберат какви са резултатите? Евентуално търсили са ви за съвет или за някаква допълнителна информация? Не, тук имаме малка пасивност от тяхна страна, обаче ние пък не смятаме да ги оставим на спокойствие. Всички тази информация, сглобена като доклад, като препоръки, сме оформили, те ще се получат в електронен вид. И ако имат желание, ние като екип абсолютно безвъзмездно сме готови да ги подпомогнем в евентуални техни желания да създадат една такава практика. Аз ви благодаря за това гостуване. Ще проследим какво се случва с оземляването на хората, дали има интерес въобще към това. Всички кметове на общини, разбрахте, можете да потърсите този доклад и допълнителна информация.